Какво можем да кажем за политическите процеси, които тъкат на високо ниво в Съединените щати? Всъщност това противоречие между републиканската и демократичната партия сега и на предстоящите избори, нали? По какъв начин ще изкристализира и въобще доколко може да се твърди, че има някаква качествена разлика между двете партии, да. И за какъв плурализъм на мнение може да става въпрос въобще там? Да, наистина, това е фундаментален въпрос. По моя прочит, първо на първо, няма абсолютно никаква съществена разлика между двете политически партии, ако говорим за фундаментални политически различия. Примерно и двете политически партии са естествено за продължаване на американската хегемония с всички последствия от това. Нали? Огромни инвестиции в военно-промишления комплекс, продължаване на използването на потока от имигранти като заместители на местните хора, на местните работници, примерно, защото черпейки от глобалната миграция, де-факто американските политически елити не инвестират, така да кажем, или просто изоставят на самоизживяване огромна част от коренния американски народ. Типичните американци, които са родени там, да кажем. И това е една от... Това създава тези огромни проблеми между емигрантите и така наречените десни, американски десни политически групировки, нали, които са, нали, хора, белите хора, нали, хора, редневите, които виждат в емигрантите свои икономически и политически противници, нали, които им взимат хляба. В известен смисъл това е така, но това и не е така, защото самите емигранти също са маргинализирани, повечето от тях. Те са мексикански работници, които работят най-отвратителните работи. Нали. Но относно демократи и републиканци, според мен голямата разлика между тях е, че те са естествено и двете политически партии са партия на една и съща социална класа. Това е много важно да се разбере. Това са политически партии, които са две крила на една и съща политическа класа. В американския политически живот няма политическа партия, която да защитава интересите на некапиталистите. Няма такава партия. Както и в България, може да кажем. Но... Така че каква е разликата между демократи и републиканци? Разликата е, че демократите, може да кажем, са наистина под доминацията на финансовият капитал. Финансовите елити, примерно от източно крайбрежие и западно крайбрежие. Финансисти, банкери, големите хедж фондове, спекулантите на висше ниво, нали, съвременните различни гурута там от технологиите, собствениците на Google и на Microsoft. Капиталисти, които са създали богатството чрез спекулация на тези технологични фирми, високотехнологични. Те създават ядрото и те са глобалисти. В смисъл за тях наистина понятието за тези отживелици от 19 век и от 18 век, да кажем от 20 век за държава, за граници, това е само една пречка за свободното движение на капитал и те го вярват. Това е тяхната идеология. Докато срещу тях може да се изправят остатъците от индустриалния капитал. Примерно, големите американски индустриални корпорации, картели, стоманодобивната промишленост, примерно фирмата, корпорацията Ford, Chevrolet, нали, като говорим за автомобилната индустрия, военната индустрия, която произвежда някакви материални обекти, да кажем, някакви, не някакви виртуални богатства, които в последствие стават реални, а някакви физически обекти, предмети. Така че Тръмп, нали, който е известният пример, той беше един от техните говорители на този индустриален капитал. Това включва и собствениците на нефтените ресурси, на природните ресурси, на големите нефтени компании. И те се сблъскват във вътрешна политическа борба с финансисти от Уолл Стрит, които са много по-печеливши, естествено, и те разполагат с по-голям ресурс политически. И според мен за това те до определено време те бяха водещата политическа партия последните 30 години. Нали. Но срещу тях индустриалците и собствениците на военно-промишления комплекс, те също участват в финансови спекулации, естествено, но има разлика между тях и банкерите, големите инвестиционни банкери. И това е политическия живот в Америка. Смисъл, това е една вътрешна битка между хора от една и съща социална класа, които могат да ти отворят една вратичка и ти да участваш заедно с тях в постигането на техните си цели. И те, примерно, избират хора като Обама. Обама не беше капиталист, той не беше от тази социална класа, но като определен говорител на тази класа, той стана президент, примерно. Но искам само да подчертая, че американската политическа система е много по-здрава и стабилна, отколкото може би някои хора си представят. Защото
Аз лично смятам, че тази теза за пост-Запада, за това, че Запада е в някаква дълбока икономическа, политическа, идеологическа криза, тя е така. Но лично в щатите политическа система е много стабилна. И тя без проблеми може да се възпроизвежда поне до ден днешен, независимо от публичните фигури. Кой е президент, кой е сенатор, кой е съдия. Нали, това са някакви изпълнители, които имат влияние, но за тях седат, както по нашия приятел от 20-30 години Антонио Грамши, както беше описал ситуацията в Европа през 20-те години миналия век, има много защитни окопни линии зад видимото лице на американската политика. Примерно, ако прием, че президентът Байден и Конгреса са американската държава, за тях има много-много, може би 10, 15, 20, да кажем, образно казано, окопни линии, където при загуба на Белия дом, веднага тези политически сили преминават в следващата защитна линия, оттеглят се в следващият окоп. Така че е много сложно там да се говори за някаква съществена промяна против тези хора, против тези политически сили.